Здравейте на всички! Много благодарим, че сте днес на 1 юни тук в бившето Art News Cafe по настоящен кабинет, непосредствена близост до галерия Сариева. Ние сме с Симеон Марков сред тази творба на Мариела Гимишева „Интериорни обекти в женски род“. Творби, които са направени от булчински рокли. И сме днес тук, за да си говорим за колекционирането на съвременно изкуство, за логиката на колекциониране, за изграждането на една колекция с един много млад колекционер. Днес той е на 19 години. Първия път, когато се видяхме с него, той беше на 13 и това беше 2018 година. 2017 ноември. Второто издание на изложбата Леден дров. Леден дров, която курирахме с Правдолюб Иванов. Симеон тогава беше ученик в Пловдивската езикова гимназия и беше в една много така нетипична паралелка. Обучението се водеше с ученическо самоуправление. Не, всъщност това е един експериментален модел за образование, който се казва 1:1. Той използва инструментариума на Google Workspace. Ние не се обучавахме с учебници, имахме компютри, изобщо целият учебното съдържание, учебният материал се създаваше заедно в някакво съавторство между ученици и учители и никога не сме работили с нищо наготово. Може би това е важно като някакъв бекграунд, но затова малко. Да. Ние ще говорим повече за ученическото самоуправление, защото то е важна част от мотивацията за придобиване също така на някои творби от колекцията. И в този момент Симеон също така беше придружаван от Деси, която по същество е Деси Илиева, негова леля. И те се появиха заедно в галерията, нали, с много ярки персонажи, интерес към изкуството, така доста аналитичен. И лека по лека от тези години започна един обмен между нас, като бих казала, че след 2021 година той се засили. И реално погледнато тук, в това пространство, ние сме имали също така много разговори. Преди това, мисля, че с Катрин, Деси и Симеон дълги години разговаряха в пространството на галерия Сариева, но когато някак си седнахме с Симеон на футюела и на дивана, започнахме да обменяме идеи, които ни приближиха към реализирането на изложбата Study of a Collection, Симеон Марков, която открихме вчера на 31 юни 2024 година в пространството на галерия Сариева. В този разговор ще разкажем за изложбата, за творбите, за авторите в нея. Изложбата е една малка част от колекцията на Симеон и в нея има творби, които са придобити от него и семейството му, и такива, които са желани. Но творби, които са желани, влизат в логиката на колекцията. Само за да въведа и за да дам думата на Симеон, който днес по същество може от една страна и да види този си опит като ученически активист и да види колекцията си и надяваме се да обърне следваща страница в житейския си път и в колекционирането си, също така и с дистанцията на това, че той вече е студент в София, той учи право и мисля, че ще бъде много интересен разговор за израстването, логиката на колекциониране и съставянето на смисъл. За да бъда етична към ситуацията, бих искала да кажа в какъв контекст се полага тази изложба и тази среща и от какво е мотивирана, без да ви натоварвам много. 2011 година
галерия Сариев тогава с Катрин Сариева ние решихме да обърнем следваща страница и да насочим галерията към съвременно изкуство. До тогава, от 2004 година, галерията беше минала през етапи като съвременна керамика, по-експериментални форми и вече с изложби, които ето на Емил Мирчев, който е тук, на Правдолюб Иванов, на Алла Георгиева, може би Албена Михайлова и така нататък, ние лека по лека започнахме да се придвижваме към една логика и работа в съвременно изкуство. Трябва да кажа, че аз бях много предпазлива, защото, ето и за Емил Мирчев ще го кажа, имах голямо страхопочитание от опита, който вече беше натрупан в Пловдив, в работата с съвременно изкуство. Имах така привилегията да бъда част от Art Today за малко и наистина научих много неща. Учих се много от Института за съвременно изкуство и по някакъв начин, когато започнахме 2011 година работата си, искахме да покажем този контекст на съвременното изкуство и започнахме една образователна програма въведение в съвременното изкуство, в която имаше доста канихме хора в спикъри, как са? Лектори. Основно се провеждаше програмата в София, но и в Пловдив. И накрая 2018 година, когато ние се срещнахме, беше издадена тази книга "Въведение в съвременното българско изкуство", която беше някакси така венеца на тази образователна програма, която реализирахме. И когато започнахме галерията, ние започнахме образователната програма, за да може галерията да представя и да създава контекст за изграждане на знания и афинитет към българското съвременно изкуство. Но тогава също така ние започнахме 2011 година една програма "Форум колекционери". Първите ни гости бяха колекционер от Унгария, колекционер от Виена и представител на Съюза на българските колекционери и също така колекция от Белгия. И лека по лека в годините до пандемията ние представихме много колекционери, между които Елен Сереве, Фредерик де Голдшмидт, Deutsche Telekom колекцията, не знам, сигурно изпускам Кристиан Каспар Шварм, чуждестранни колекционери и колекции. И в един момент в колекционерския форум, особено по време на пандемията, ние се обърнахме към общността и един към друг. И тогава започнахме да представяме и български колекции. И мисля, че в тези години по някакъв начин ние започнахме да общуваме повече и повече заедно. И това, което така някак си провокира развитието на този образователен контекст и тази образователна програма и трансформацията, по-хоризонтална една трансформация. От една страна беше с развиването на галерията и това, че ние започнахме да работим с така едни от най-представителните, т.е. най-представителните имена в българското съвременно изкуство в международен план. Но също това, че по някакъв начин искахме да се обърнем и да върнем в общността. И съвсем естествено се породи един проект, който така доста интуитивен, с Влади Севов. Тръгнахме да правим едно картографиране на България, на българската арт-сцена Future Unforgettable и съответно решихме да прибавим едно А в името на галерия Сариева, така че влезахме в една по-хоризонтална женска логика на работа и може би не случайно тук тези булчински рокли са сред нас, но в този момент, доколкото разбираме, имало също трансформационен момент при Симеон и при нас и някакси в този момент започнахме да говорим повече заедно. Future Unforgettable също така представяше творби от колекции, които по нов начин изграждат логиката и историята на съвременното българско изкуство. По някакъв начин изложби, които представят важни теми за българското съвременно изкуство през припознати творби.
припознати от колекционерите. И тогава ние създадахме тази идея за връзката между автор, галерия и колекционер, и тази връзка съответно е творбата. И реализацията на една творба не може да съществува без една връзка от няколко, така да кажем, родителя. И какъв живот живее вече тази творба е нещо, което ние се опитваме да изследваме, да представим и с тази изложба. Много се радвам, че сред нас е друг важен български колекционер, с който ние имаме удоволствие да работим от по-дълги години. И много е важно, че този обмен, който става между нас, става и с други колекционери и се надяваме това да продължи и занапред. Давам думата на Симеон и се надяваме в този разговор той да подава въпроси, аз да подавам въпроси и отговори и също от ваша страна да дойдат такива. Работата на Мариела Гемишева, сред която ние сме се разположили с Веси, е притежание на леля ми, което вече беше спомената. Но и в изложбата, като част от моята колекция, има една открадната от нея скулптура на Иво Димчев, която тя е за стоматолог, той си плати зъбите с една такава скулптура. Отделно от това, за мен, нека малко си поговорим за нашите отношения, Веси. Future Unforgettable беше оная точка и он е възел, който преобърна начина ни на общуване. Тогава аз дадох една работа на Радостин Седевчев за изложбата, която... Under Deconstruction, първата изложба от цикъла, да. Програмната изложба на Future Unforgettable. Оттам от разговорите ни с Веси се засилиха и някакси се задълбочиха, за да стигнем днеска тук. Веси каза, че в този период, в който тя е трансформирала или опитвала да трансформира и галерията, и изобщо всичко около галерията си, и при мен е имало нещо подобно, и затова може би трябва да кажа няколко думи за мен и за това какво точно аз съм правил в образованието, в езикова гимназия Иван Вазов в Пловдив. Защо съм го правил, не знам дали ще мога да кажа, защото нямам отговор на този въпрос все още, но поне се надявам, че изложбата ще помогне. В 8-ми клас аз влязох в Руската гимназия в Пловдив с френски език. И тогава ние от втория срок на 8-ми клас започваме да се обучаваме по въпросната вече спомената програма 1 към 1, която, както казах, изключва идеята за вече създаден учебен материал. Тя е изцяло разчита на творчество и на креативност, както от страна на учениците, така и от страна на учителите, и изобщо на проектно базирано обучение, което беше през цялото време и до 12 клас, до завършването ни, нас ни е държало в много голяма кондиция. По същество много възрожденски проект някакси. Отделно от това обаче, аз се занимавах и с ученическо самоуправление. Ученическото самоуправление, може би само две думи мога да кажа, това са онези форми на организация на общностния живот на училището, когато учениците вземат превес, те се борят или за защитаване на своите права, или за реализиране на свои идеи. Това могат да бъдат и благотворителни идеи, могат да бъдат всякакви идеи, но някакси учениците се занимават с една чисто и просто общностна работа. Това става през структурите на ученически парламенти или ученически съвети, които имат структурите на абсолютно класически структури с председатели, заместник-председатели, секретари, членове. Винаги съм казвал, по принцип тази идея в световен план, тя е леко ретроградна. Много вече, особено на Запад, няма вече нужда от това. Каква е моята хипотеза, защо в България има ужасно голяма нужда от ученическо самоуправление? Казвал съм и сега ще го кажа пак, че ученическото самоуправление е опитна постановка на политическия живот. В ученическото самоуправление се проявяват едни същностно политически интенции. Тоест има някой, който управлява, има някой, който е управляван, има някой, който не е съгласен с това, който управлява и с начина, по който управлява. Има някакъв опит за протест, има опит за някаква интрига, чисто политическа и така нататък. Тоест, ученическото самоуправление, един ученически съвет, един ученически парламент в едно средно училище може да научи младите на една политическа чувствителност.
Много се говори в образованието за гражданска активност, но за мен това не е съвсем правилната дума. Преди да говорим за гражданска активност, може да говорим за политическа чувствителност, за усещане за политическото, което ми се струва само през това разиграване, абсолютно опитно и експериментално, могат младите хора да постигнат, за да някакси да влязат малко по-подготвени, надяваме се, в големия живот. Така. Бил съм председател на въпросния ученически парламент на езикова гимназия Иван Вазов. Оттам нататък съм организирал Националния форум за ученическо самоуправление и много други неща на училищно, местно или пък на национално ниво, свързано с това. Общо взето, ще бъда нескромен, след като аз започнах да се занимавам с ученическо самоуправление, това отново стана модерно някакси в България и отново някакси се събудиха някакви хора. Успоредно с този процес беше процесът ми по познаване на сцената на българско съвременно изкуство и разбира се, с съдействието, огромната подкрепа в последна сметка финансова, в много по-предни сметки етическа, морална и всякаква друга, интелектуална на родителите ми, започнахме да придобиваме творби, които са свързани, или поне в началото бяха строго свързани с темата за образованието. И мисля, че тази изложба показва точно този период. Затова по някакъв начин тя е ретроспективна в много кавички. Правейки някаква перефраз на изложбата на Мина Минов, от който взехме работата. Но ние започнахме... Значи аз като малък бях абсолютно... Аз съм склонен да се обсебвам от неща, от идеи, от хора. Затова и в текста, който написах за изложбата, говоря за перверзии, за фетиши, за обсебване, за Стендал, за Плюшкин, за едни такива синдроми психиатрични. Но в началото това беше театъра и ние с Леля ми сме били сигурно 5, 6, 7, 800 пъти за някакви 5 години на театър. Това било на всяка втора вечер. След това естествено някакси там ни стана безинтересно и се насочихме към Иво Димчев, който има важна роля в тази изложба. От Иво Димчев беше Войн де Войн, който тогава работеше с галерия Сариева и тогава дойдохме на второто издание на Лед Дендро през 2017. Да не знам ли си, може би да кажем няколко думи за изложбата, да говорим малко по-конкретно за това защо най-вече това, което ти казах и че ми е важно, да кажем защо вътре има и неща, които не са притежавани, което по принцип за една колекционерска изложба. Може ли да си позволя, говорейки за миналото и за ретроспекцията, първо да те попитам как от отношението, първо да кажем за твоето семейство, може би, да се върнем там, за да не препращам. Така, майка ти и баща ти са известни български психиатри с значителни успехи и иновации в работата си. Те самите колекционират. Ти израстваш в дом с творби, които до голяма степен творби са свързани с някои техни пациенти. Нали така? Винаги родителите ми, особено пък и баща ми, по някакъв начин е използвал творчеството на своите пациенти, на хората, които лекува. Той винаги много живо се е интересувал от това, което те правят. До голяма степен го е и колекционирал. Но дори, не знам, тук е майка ми, не знам дали може да се използва една творба дори за диагностика, може би. Абсолютно възможно. По някакъв начин и в изложбата става въпрос за едни унаследени сюжети, за едни откраднати сюжети. Но тук сега ще си позволя да говоря за унаследени и откраднати принципи на отношение към изкуството. Защото това не е чисто възхищение, стендалово, това не е флорентински синдром. Това е по-скоро да приемеш изкуството като онзи контекст, очовечаващ контекст, който може да преобръща и който именно заради това може да бъде използван за най-различни цели.
така както те са го правили в своята медицинска практика, аз съм го правил в практиката си на така наречения младежки активист, който бях назован преди някакво известно време. Аз така и не разбрах какво значи това. Ще дам пример. В 8-ми клас се изучава Библията, или поне се изучаваше, вече не съм сигурен, че някакви части от Библията. Със сигурност. Тогава аз показах знаменитата работа на Лъчезар Бояджиев "Колко пирони в устата". 2019. Това деконтекстуализиране на една творба, използването и за чисто образователни цели, беше един от хвърлите, които после и колекцията имаше. Тоест неща, които аз съм показвал в образователния контекст, деконтекстуализирал съм ги от техния си привичен артистичен контекст и съм ги вкарал в чисто нов, за да послужат те по някакъв нов начин или поне да послужат по по-различен начин. Това са една част от творбите, за които може да говорим. Ние с този разговор разглеждаме една колекционерска практика, която не е заключена в живота на колекционера, нито трябва да е универсална, нито трябва да смятате, че може да я използвате вкъщи по същия начин. Това е една колекционерска практика, един принцип на колекциониране. Може би в годините това принцип на колекциониране би се променил и то да стане по-различен. Което е нещо различно, което ние ще изследваме. В случая изследването на индивида, на формирането на индивида, на индивидуалния характер, на едни младежки години съответно на тези индивиди, защото до голяма степен и творби от изложбата, те също така са творби на автори, които са реализирани в едни в ученическите им студентски години. Творби на Лъчезар Бояджиев, на Сашо Стоицов, на Мариела Гемишева, на Мина Минов. Говорим, че са били на 18-19 години. Това припознаване на себе си, припознаване на сюжетите и продължаване на сюжетите е много характерно за изложбата, за която също е контекста в нашия разговор. Аз исках да попитам, много ми е интересно, защото в твоята колекция има много театралност, има персонажи. С влизането в галерията ние наблюдаваме специфични персонажи. Джеймс, има Иво Димчев, за съжаление липсва в случая Войн де Войн, който ние споменахме в рамките на колекцията. Има една героичност, една перформативност. До голяма степен, може би, това е влиянието от театъра, за което казваш, че ти си бил под влияние на театъра. Как дойде момента, в който ти от театъра превключи на съвременно изкуство? Къде се случи това? Коя беше първата изложба, която посети, прочете, видя нещо, коя творба? Това се случи с най-добрия вход, който можеше да имаме, и това беше Иво Димчев. 2017 той направи за мен един от най-важните, и винаги съм го казвал, проекти в последните години на българската артистична сцена. Това беше неговата едноминутна или 30-секундна изложба в Дома на киното. Тогава той, който освен, че се занимава с перформанс арт, вече е естраден певец и така нататък, освен, че се занимава с нещо, това от време на време рисува, прави фотографии, скулптури и обекти, които по някакъв начин са и продължение на перформативната му работа. Или пък са директно свързани с нея. Тогава той направи това абсолютно сливане на перформативно, на театрално и на художествено, като т.е. визуално, т.е. в някаква статика, като в тази 30-секундна или едноминутна изложба в фоайето на Дома на киното имаше един пиедестал. Двама от асистентите на Иво Димчев сменяха една фотография, една картина, една скулптура за 30 секунди или за една минута пред очите на зрителите, които бяха наредени като за да гледат шоу. Той каза, че той тогава беше казал, виж сега, на мен изобщо не ми харесва, че някой може да отиде в една галерия и да гледа само една картина, колкото си иска и да не обърне никакво внимание. Аз, като магнум редактора на вашето мислене, сега ще ви кажа, вие всичко да гледате поравно, пък ако искате нещо повече да го гледате, ще си го купите.
Да. Тогава ние си купихме няколко неща на Иво Димчев и оттам някакси Много бързо. почнаха. Благодарим на Иво Димчев. Благодарим си. Благодарим на Иво Димчев. И момента, в който и ти, и Деси, която ще се появява в този разговор, тогава заедно започвате да колекционирате и в двете колекции Иво Димчев е важен фактор. Да. И в последствие вие започвате да се обръщате и към придобиването на творби, съвременно изкуство и започвате да посещавате изложби и така. Може ли да кажем за нашите зрители и слушатели как се случва това? Нещо по-така научно-популярно. Как се случва момента на посещаване, желание, придобиване, препознаване? Не знам как се случва. Случва се със сигурност с интерес, с четене, с ровене, с изравене на информация за неща, каквото ти е достъпно в интернет, тогава гледаш, четеш, питаш. В някакъв момент започваш малко по малко да се ориентираш в цялата среда. Отиваш, споделяш на леля си, тя също там нещо е прочела, тя ти споделя, събирате някакви парчета от пъзела и после някакви неща се случват. Спонтанно ли е желанието за придобиване на творба? При мене не. Не? Изобщо. Изобщо не? Не. При Леля ми е много спонтанно. Тя отива и това, тук искаме това. При мене винаги много обмислен. Понякога твърде обмислен. Да. Защото вярвам, че това е доста голямо клише, което ще кажем в момента, но всеки един колекционер, първо, че той колекционира себе си, второ, че той някакси, отразявайки се в тия творби, в тия творчески практики, иска да разкаже за себе си. Така че с цялото внимание, на което е способен един млад човек, когато разказва за себе си, така и аз някакси гледам този разказ да звучи логично и да звучи последователно поне. Или пък ако има противоречието, те... А не те ли е страх, че ще изпуснеш някоя творба, докато мислиш? Ще изпусна? Да, много колекционери са. Аз ще изпусна тази творба, трябва да я взема сега, защото имам връзка с нея. Ето сега ще стигнем до уишлиста. Точно така. Защото... Да. Аз да си задам всички банални въпроси, които интересуват хората. Не, ще ти кажа. Понякога една творба, която нямаш, още повече една творба, която не може да имаш, дали защото някой друг я има, дали поради някакви други причини, е много по-голяма част от колекцията ти, отколкото други творби. И за това казах в началото на разговора, че една колекция се състои и от нещата, които притежаваме, и от нещата, които не притежаваме. Защото точно те са двигателя и през тях някакси, дали в търсене на заместване, дали да компенсирайки тая липса и това отсъствие, ти натрупваш някакви други неща, които после вече свързваш в разказ. Това е голяма мотивация на много неща. Да. Има творби, в чиято продажба съм участвала, придобиване, така да кажа, на колекционери, които може би не ги оценят толкова, колкото други колекционери, които смятат, че са ги изпуснали. И аз ги препознавам, тези творби ги препознавам и в едните, и в другите. За мен собствеността няма, може би, толкова голямо значение. Собствеността е по някакъв начин отговорност на колекционера и препознаване да продължи, да направи и така нататък. Е много важен стимул за автора, е много важен, въобще придобиването е много важен стимул за продължаване на работата на една галерия, но тази идея за споделена собственост и препознаване, и което прави реално погледнато една колекционерска общност и създава една симпатия между колекционерите, което за съжаление все още в България не съществува. Но аз бих искала да ти дам думата да ни направиш един тур, може би, из изложбата и да разкажеш... Въобразен тур. Въобразен тур в самата изложба, може би. Както казахме, тя разглежда едни теми, които са в момента, изложбата е някаква капсула на време и на тебе, индивид, индивидуализъм, общност, общество и в една грань, и в бездната между оня, който го наричат аутсайдер и онзи, който се самоназовава като герой. Точно така. Аз не знам дали това ще бъде тур. По-скоро ще започна именно с нещата, които не притежавам.
За начало това е работа на Краси Терзиев на чисто. Това е една обърната релефна карта на България, обърната с гърба напред, която тези релефни карти всъщност те се използват чисто и само за образователни цели. Те нямат някакси научна, те не се използват в науката, те се използват в основното образование и даже някакви деца доста често си играят с тях. Това обръщане, то е доста илюзорно и за цялата изложба, защото е по някакъв начин с хастара навън. Ние обръщаме си джобовете или каквото имаме да си обърнем, влизаме в изложбата и там вече се сблъсква потенциалния зрител или колекционера, който отива и си гледа нещата, с всички тия образи. Да трябва да кажем, може би, че това са доста мъжки образи, доста самотни образи. Дори в хомоеротизма на Иво Димчев, който отново е изпълнен с много самота. И айде аз да те попитам нещо. Става въпрос за работа на Сашо Стоицов. Да. Риба във водопроводната система, която за мен е ужасно тъжна работа и самотна, и даже леко страшна. А ти каза, че е голям кеф тази работа и много весела. Какво има в тази? Защо мислим така? И ти и аз. Значи тази творба първо за мен е много жизнерадостна, защото рибката, според мен, това представлява една водопроводна система, преди кранчето има една малка рибка, която според мен е много щастлива. Тя просто си циркулира напред, назад и се забавлява и опашката и така седи. И аз я свързвам много тази работа с други творби от същия период на Сашо Стоицов. Аз тази работа я свързвам много и по някакъв начин с него, в който когато говориш с Сашо, той е в една безтегловност винаги. Нали, той е в някаква ситуация... Той е рисуван на 17 години в училището, художественото училище. След това не записва академия, връща се в Благоевград. И също така за мен в тази работа, защото може би също този зелен цвят, звучи ми саксофонист в банята, която е друга творба от този период, която също преобладава зеленото, която също е в банята и представлява, нали, рисувана е по времето на тоталитарния режим в България, когато единственият начин да използваш този прозападен инструмент саксофон е ти, ако свириш в банята, изолиран от всички и ти си правиш кефа и си свириш, пък отделно около теб има те плочки, които са някакви супер готини, луксозни плочки и Сашо ми е казвал, нали, баща ми направише тая баня и това беше най-луксозното нещо в цялата къща. И ти просто се кефиш в този грит около теб и си правиш кефа независимо къде си, в някакво безпространствено, абсолютно извън логиката место. И за мен, може би, тази творба е малко продължение на саксофониста. Но в твоята логика тя седи самоизолирана, някак си все едно ти е запечатан края и началото и ти не можеш да излезеш оттам. Което е доста клаустрофобично чувство като цяло. Но просто може би наистина за тълкуването на творчеството на авторите е добре да познаеш повече от една творба. И затова според мен колекционирането в дълбочина на един художник е много ценно. Само с една творба на един автор е много по-трудно да присъздадеш картината. Отговорих ли? Отговорих. Добре, мерси. Да продължим нататък с другите творби, може би. Те, които не притежаваш, на Мина Минов. На Мина Минов ученици, която той малко беше несигурен дали иска да ни я даде за изложбата. Тя е от 2001 година, съвсем ученическа работа. Той е бил на 15, мисля, че когато я рисува, или 15-17, нещо подобно. Една класна стая и отново някакси една самота. Да, там има много хора, които обаче нямам много ясна представа дали си общуват
или просто там се занимават сами с себе си. Да, една класна стая, която е доста безвременна, защото няма модерни маркери от кое време идват тези хора. Изглеждат много класически и обсъждат текст, който текст е видим и общо взето представя някакви главоблъсканици и някакви нечетими, игра с думи представя. Може да бъде прочетен, но е по-скоро игра с думи. Тази творба ти я беше видяла в изложба в Гьоте институт, което беше изложба на групова изложба на много художници. А реално погледнато това е един художник с творби от различни периоди. И когато се свързах с Мина за тази работа, защо тази работа избрахте? Тя въобще не е репрезентативна за мен. И аз му казах, защото колекционера тогава е бил млад, защото това. И той каза, добре, значи има концепция за защо тази творба я харесвате, да. Третата работа, която Правдолюб Иванов направи специално за нашата изложба, е намерена в Инстаграм профила на художника. Да. Беше продуцирана специално поне. Тя се казва Уни върху Уни и представя фотография, цветна фотография на едно камуфлажно униформено яке, закачено на фасадата на Софийския университет. Сега аз тук мога да направя някакви паралели биографични с мен, но не знам дали е необходимо. По-скоро наблюдавам нещо малко проблематично напоследък в обществото, сред младите и в университета. Наблюдавам това как много от младите хора са възхитени и много ангажирани с абсолютно мракобесни образи, като образа на Путин, образа на Хитлер. Наблюдавам и съвсем директно го казвам, неонационалистически интенции сред младите хора. Това е страшно. И си говорихме за това с Правдолюб Иванов на път от София към Пловдив в един автобус. И за това тая работа, една милитаризация и униформа на фасадата на университета е продължение на този разговор и продължение на тая моя опит за битка с това, което се случва. Със сигурност сега, за да не навлизаме в тази тема, се надявам, че привличането от тези образи, привличането от тези идеи е защото те могат да бъдат превърнати в поп-култура. Със сигурност се надявам, че това не е дълбоко познаване на идеите им, защото вярвайки, че това е просто нещо забавно и това са за тях едни забавни хора, които там нещо са много лоши и това е лошия герой от филма за супергерой, който всички харесват повече от супергероя. Мисля, че това поне ще отмине и че няма да може да го наречем тенденция. Добре, може ли да си позволя, значи това е една от последните творби. Аз бих казала, че отново имам различен прочит на творбата. Интересно ли е да споделя? Да, много набързо, защото това е едно яке, което за мен е активистко. Има някакъв активизъм в това камуфлажно яке. Аз си представям как ти отиваш в Софийския университет и активисткото яке на ученическото самоуправление направи и вече ти влизаш и ставаш адвокат. Може ли автора да каже? Първо да кажа, че това е част от една серия, която аз се наричам Non-Works, защото това са такива хапки от реалността, без да се инсценираме от мен, без да се инсталираме от мен, буквално минавайки по край си вада телефон или фотоапарата и ги снимам без никаква редакция, без намеса. Така че това беше, отивах да взимам сина надолу на училище на Шипка, минах и буквално го подминах и се върнах за да го снимам, защото викам, чакай, това е много нелепо под този капитал, някакво такова милитантно яке. Това е което... Идеята ми да го снимам е по-близо до прочета. Да снимам.
Да поговорим малко за работите на Лъчезар Бояджиев, който е един от художниците, колекционирани в най-голяма дълбочина. Да. Освен Иво Димчев, Лъчезар Бояджиев, наистина. Да започнем, може би, с рисунката му от цикъла Гости. Това е четвъртата рисунка. Цикъла се състои от 4, която представлява един доста класически маниер на колажиране за Лъчо. Колажиране не някакси на един леер, а с натрупване. Това е прерисувана снимка на дядо му, който е облечен в униформа, военна, и е хванал някакси така за гуща едно агънце или ягенце, а зад него се намира българския павилион на световното изложение, което пък е свързано с друга история от биографията на баба му и друга семейна история. Тя отново някакси е много стегната, много самотна работа, много драматична по някакъв начин, въпреки че няма агресия в нея. Тя е спокойна. Там има просто един човек, който е умилен от едно агънце, но той така е умилен от него и така го е хванал за гуща, че не знаем сега дали ще го убие или нещо ще го милва. Оттам нататък Лъчезар Бояджиев... Тя е много във връзката с това, което Прав доказа за милитаризацията, за двата свята. И също така това не е съществуваща фотография, те са две различни фотографии, с българския павилион, този модернизъм. Въобще има един сблъсък на реалности, които те идват от различни светове. Архитектура и модернизъм, тази военния човек, агънцето и просто в един хаос от логики, макар че творбата е подредена. Следващата работа е обувки с сертификат творба, която може би беше работа, която най-много реализира идеята за това триединство на галерист, автор и колекционер. Сега, аз от много дълго време искам да се здобия с токчетата на Иво Димчев от неговия най-знаменит перформанс Лили Хендъл, всички токчета, с които е изиграл всички над 600 представления по целия свят. Той обаче отказва да ми ги намери, отказва да ми ги подари, отказва да ми ги продаде, отказва изобщо да се ангажира с тази идея. Та нали си говорим, че липсата е стимул и мотив, когато нямаш токчетата на Иво Димчев, може да имаш токчетата на Лъчезар Бояджиев. Токчетата на Лъчезар Бояджиев, с които той през 2017 участва в ежегодния, не знам дали все още се провежда, тогава марш 1 километър в нейните обувки на Български фонд за жените, в подкрепа на жени, страдащи от домашно насилие. Тогава той, поканен от фонда, поисква обаче червени токчета, правейки някакъв паралел с песента на Дейвид Боуи Put on your red shoes and dance the blues. Те участваха в ретроспективната му изложба в една витрина под гастарбайтер работата му. И аз някакси отидох и му казах, че много искам да си взема това токчета. Той каза ми, те не са творба. Могат ли да станат творба? Дай да питаме Веси дали могат да станат творба и Веси да помогне за това да станат творба. Те станаха творба и да, пробвал съм ги някакво. Какво разказва историята? Реално те са токчета и сертификат. Който представлява снимка на токчетата, снимка на Лъчезар и какво разказва историята? Снимка на различната употреба на токчетата през годините. Те в композиция с дрехите на майката на Лъчезар Бояджиев, с едни-две играчки на неговия внук, дали той, който гледа телевизия и си обул токчетата, той на марша. И текста в работа завършва с... Той разказва за това какъв е бил пътя на тези обувки, че те са му били подарени от Български фонд за жените по време на откриването на ретроспективната му изложба и накрая казва ми, вече е време да ги предам нататък. Да. Аз, да кажа, заех в осъществяването и реализирането на тази, който според мен беше важен да излезе и да бъде реализиран. Разбира се, от една страна Лъчо винаги се определял като феминист. Той винаги носи тази енергия, която е доста енергия на отглеждане, енергия на подкрепа на другия, млади автори, художници. Лъчо е винаги човека, който ще съдейства, ще подкрепи. При него до голяма степен той е автор на неща, които
които не подозираме, че е автор, и също така по някакъв начин работата, намесата също на фигурата на майка му в тази работа и разбира се с тебе за пътя на едни обувки. Днешния разговор, между другото, е обявен също ти в обувките, обут в обувките, които, както казваме, творбата не е закупена, защото обувките са твоя номер. 45-ти номер и при Лъчезари при теб. Да, просто има нещо, което е неназовано в нашата работа, чисто енергийно, което то просто се получава и мисля, че да, беше важна ситуация за всички нас. Да, така по някакъв начин беше и с другите две рисунки на Лъчо, Малкия принц на 40 и Хаджи Димитър. Хаджи Димитър е абсолютно ученическа работа на Лъчо, студентска, с която е кандидатствал в академията и не е бил приет. Аз съм виждал още много, не знам дали ти си ги виждала, още много илюстрации на две хубави очи на Яворов и така нататък. Но това е работа, която ти откри. Която работа Лъчезар Баджиев показва в контекст на въведение на съвременното изкуство, неговата лекция. Но тя никога не е показвана. Да, никога не е показана в изложбата. И това е важна специфика на твоята колекция. Да, тя има отношение към Александър Кьосев, който тогава нещо, бидейки приятел с брат на Лъчезар Баджиев, се е възпротивил как Лъчо може да изобрази самодивите толкова секси някакси, и толкова материални, и толкова насъщни, ще кажа. Също и с Малкия принц на 40, който е един такъв застаряващ, затлъстял, неизбръснат малък принц, неизмършевяла вече лисица. Аз Малкия принц никога не го прочетох, като малък изобщо не четех и тази книга никога не я прочетох, въпреки че родителите ми много се опитваха да ме накарат да прочета. Отново липса и запълване. Ако нямаш Малкия принц на Екзюпери, може да имаш Малкия принц на Лъчезар Баджиев по някакъв начин. Може да кажем за Иво Димчев. От него сме представили една картина, нарисувана по време на премиерата на перформанса му Avoiding the Life Fat в Брюксел 2017 година, който е един 16-часова перформативна лаборатория, която той занимава с любимите си дейности. Писане на музиката, на танцуване, преподаване и една от любимите му дейности – рисуване на картина с порнографски сюжети, както той я нарича. Той рисува по време на перформанса и там винаги това е един много силно перформативен жест при него и две скулптури от него, които представляват 3D принт на части или на цялата му глава в някакви конфигурации. Това множене на образа, това множене на лика на Иво Димчев, това е по принцип класически маниер за неговата работа и за сценичната му работа и за визуалното му изкуство. Дори това, което той прави в момента с една хиперпродукция на мърчандайз, на тениски, на чанти, на книги, на песнопойки, това отново е това усещане за да се умножиш, да се раздадеш, това, което прави и Лили Хендъл и по този начин, като един Уроборос някакси, една змия, която е захапала опашката си, да се погълнеш сам. Да. Двете творби в изложбата представят това. Едната е за изграждането, а другата е в кръг 4 глави, които се самоизяждат. Да кажем за двете работи на Мариела Гемишева. Задължително, да. Аз много искам, защото в тази изложба наистина има творби, които от една страна, нали, както казахме за Лъчо, те съществуват, но са материализирани благодарение на твоето включване, но от друга страна има творби, които те са съживени благодарение по някакъв начин и на твоето придобиване. И една много ценна работа на Мариела Гемишева, която, така да се каже, е творба след колекционерския жест. Мариела беше показвала вече тази работа в контекста на различни проекти, но никога самостоятелно и тя някакси никога, сега ще си позволя да кажа в нейно отсъствие, никога не я беше дефинирала като творба. Препознава. Да. Аз много я харесах. Това е един ръкопис, един текст, който тя пише на 17 годишна възраст в художествената гимназия в Казанлък, нещо много изнервена на цялата образователна академична ситуация. На лист от тетрадка, може би, тя пише как много иска, когато порасне, да си направи зоологическа градина от жени
Тя да бъде шефката на зоологическата градина, зоологическата градина да има портиер жена, вътре да могат да влизат само жени и да ядат фастъци само жени. И когато в момента тя има 0 жени, когато порасне ще има повече жени, тя ще бъде шеф, но те няма да бъдат нейни жени, което може би е най-важното изречение, и че от време на време тя ще пуска жените навън на свобода. Абсолютен манифест за цялата нататъчна работа на Мариела Гемишева, която използва женския образ, изобщо тялото на модела и идеята за жена по точно такъв начин. И тя затова и в такава близост в изложбата с работата на Лъчезар Бояджиев все си мисли. Отделно от това е един артефакт от перформанс на Мариела Гемишева, Old Fashion Fashion 2010, който декември месец на 2009 година се случва на сцената на Сфумато. Това е един моноспектакъл на Мария Силвестър, с която ние сме работили и която някакси също е важен персонаж и в формирането на образи, в който Мария ушива цяла колекция, а Мария трябва да се преоблича на сцената пред хората и да облече и да покаже като на ревю цялата колекция, само че с един единствен модел. На финала на този перформанс Мария разкъсва последната дреха, е захвърлена за земята и деформираната дреха от Мария Силвестър всъщност е другия обект от Мариела Гемишева, който показваме в изложбата. Да, много близък до това, което Иво Димчев прави с един, и така. Да кажем за Димитър Шопов и Гавазов, един портрет на Алеко Константинов, който аз съм показвал Ето това са тези творби, които аз съм показвал в образователен контекст в 9-ти клас, когато се учи модернизъм, говорейки си някакси изобщо за проекта Гавазов, за отсъствието на българския модернизъм, дали изобщо отсъства, дали не отсъства в литературата, в изобразителното, визуалното изкуство. Тогава аз съм показвал тази работа. Не си спомням, мисля, че в някакъв проект, който имах по литература. Текла Алексиева и Потъване, живопис от 87 година, ако не се лъжа. Може би ще посмея да кажа една от малкото живописни работи на Текла, които се доближават до естетиката на работата и в библиотека Галактика, която, може би, ти трябва да разкажеш как изнамери. Работата на галериста е страхотна, особено когато започва да се изваждат някакви неща. Някакси като, правда, какво има в тази папка? Няма нищо. И аз, не, какво има в тази папка? Или пък, примерно, Текла, какво има в мазето? Няма нищо. Не може да няма нищо в едно мазе на художник, нали? И така, моето приятелство с Текла и това, че аз бях, може би, първия колекционер, който разпозна и галерист, и колекционер, и някакъв човек, който разпозна библиотека Галактика, тези рисунки за библиотека Галактика като произведения на изкуството, а не просто като илюстрации на корици, защото преди ние да се срещнем 2017 година или 2018 с Текла, тя беше и 17. Да, илюстратор на библиотека Галактика. Но неясна фигура, неясен образ, неясно нещо. И може би, нали, имаше и хора преди мен, които бяха изкарвали, писали и така. Илюстратора по време на соца се смяташе като нещо обслужващо и не първично художническо като действие. Значи тя беше като едва ли не един декоратор. И тази творба някои хора въобще не я свързваха с илюстратора на Галактика. Като два отделни свята съществуваше. Да, между художника и илюстратор. Точно така. Тя дори не съществуваше като художник, защото изложбата, която направихме последствие с нея 2019, беше втората и самостоятелна изложба, която беше след една първа изложба, направена от нейна приятелка в някакъв бутик и магазин за, нали, така, дори Софийска градска, която притежава творби, нямаше. Това, което искам да кажа, че нашата галерия очевидно е някакъв много ключов момент, в който преформатира смисъла за едно нещо като смисъл за друго нещо. И когато, нали, придобихме тези творби от библиотека Галактика, за да ги съхраним, защото аз съм колекционер и, нали, за такова. Аз треперих, просто аз ги видях тези творби и казахме, може би аз треперих и до другия ден, докато аз не успях просто, то не можеше. И там да се спасат, да се вземат. И те са,
по-скоро аз взимам някакво куп от неща, за които започвам така след това да се грижа. И направихме изложба и ги препознахме и тогава вече хората казваха, а това са рисунки, това са творби. Те са видяни, те са рамкирани и тогава стана преформатирането на Текло Алексиева. И разбира се, художника започна да живее в една свобода, започна да прави изложби и да бъде популярна. Но тя нямаше налични творби вече, толкова налични творби. Съответно, направи няколко изложби, там мисля, че в Little Bird Place и на други места с творби, които са от учебници, но така да кажем тогава вече наистина илюстративни творби, бих казала. И в нашите разговори, защото ние станахме приятелки, така да се каже, аз много настоявах да виждам живописни работи. И те бяха наистина много малко живописни работи, много различни живописни работи. И един ден вече успях да влеза в мазето и тя вече беше участвала в едни живописни творби и смятахме, че няма нищо, но имам чувство, че тая творба наистина я пазеше. Просто тя пазеше тази работа за някакъв много специален случай. Не смятам, че не е знаела, че творбата съществува. Мисля, че е знаела, но беше запазена, за да продължи нататък. И аз я видях, тя беше толкова, от 87 година, цветна, точно типичен игрив, между другото стил на Текло Алексиева. Отстрани има цветни габърчета, с която творбата е хваната, закачена, живописна, свежа творба, след което тя казва, чакай, сега ще се качим горе и ще я изчистим, заедно извадихме от мазето, чакай, заедно ще я изчистим с лук, ние изчистихме творбата с лук, което се оказа, че после било абсолютно неправилно, но аз след това избърсах всичко, много така, за да се махне праха. И аз си казах, взимаме тази работа и тя така. И ние не успяхме да я представим, но между другото тази фигура, която е там, винаги с тази розова коса, мен просто ми приличаше на теб с една голяма коса и общността човека, който излиза от жълтите павета, пък имаме и жълтите павета, паветата, които са в нейната емблематична творба в Софийска градска галерия, общността, която е настрани, тези пираните, риби, човека между един и друг свят, съня и така. И тогава просто ти е препозна тази работа и тя беше само в нашия нюзлетър. Ние никога не успяхме да я представим и в момента, тя е в изложбата, за първи път се представя и се показва. Съжалявам, че разказах тази история, но е много интересна работа, в която наистина е много уникално. Тя няма, всички живописни творби са различни и тази е много различна. И все пак сюжета на тая творба, случването на тая трансформация на индивида и използването на града като сцена. Да. И ако може да си говорим за град като сцена, то може да си говорим и за видеото, единственото видео, което е в изложбата, Октосов или картография на Иси. Само извиня, че прекъсвам. Аз искам много да благодаря на Текла, че ми се довери, наистина. И благодаря и на теб, защото наистина се чувствам привилегирована за това. Наистина, смисъл, Текла е невероятна жена и както и да, извинявам се. И това е, може би, най-общностната работа, видеото, което показваме. Тоест, колективна, съвместна с авторска творба на Лъчезар Баджиев и на Калин Серапионов. Защо беше важна тя за мен, когато я открих? Аз я открих на сайта на Калин, почти там от последните, от най-ранните произведения. Защо беше важна за мен? Защото тя се случва в 99-та преди визуалния семинар на Института за съвременно изкуство и по някакъв начин белязва темите и за общността, с които после Калин Серапионов се занимава, знаем, в известната си трилогия, белязва темите и за общността, и за града, с който пък после Лъчезар Баджиев много се занимава. Тоест това е някаква начална работа за тях двамата, от която някакси вярвам, че после се разрояват техните интереси. Сюжета на видеото е, че тогавашните членове на Института за съвременно изкуство трябва да снимат пътя от своя дом до офиса на института, който е тогава на улица Чаталджа. Да. Тогава още с членове на института с Александър Кьосев, Ивайло Дичев. И тя някакси маркира личния маршрут
и създаването на оная лична траектория в града, което пък после някакси вярвам, че Лъчезар Бояджиев развива и в лекционните турове за въведение в съвременното изкуство и в други свои проекти. Така. Има сега една творба, която е така на корицата. Основната работа. Която е, да. Кой е Джеймс? Да питаме Правдо. Правдо, кой е Джеймс? Само да добавя нещо, след което сега... за Non-Works, сега които в нашия разговор... Тази работа с видеото, в която всички участвахме с фотографии, тръгна този мой интерес към такива изолирани, обектно звучащи фотографии, които след това станаха тая работа на Non-Works. Така че може да се окаже, че този проект има много по-голямо така ехо, отколкото съм предполагал. Ето сега ми хрумва, да, наистина, защото кога каза, че... аз малко по-късно съм ги почнал тези, да ги събирам. Аз преди това съм ги правил и си спомням и нещо, което така остава скрито, не се вижда, че когато всеки си предаде фотографиите, тогава бяха мисля, че не знам, дигитални или не, май бяха на хартия. Бяха на хартия и другите членове на института ми казах, ма ти си снимал сега някакви обекти, то не се вижда пътя, нали? Те искаха повече град да се вижда и реално Калин е избрал малко от тези обектни фотографии. И аз казах тогава, чакай, вие не сте давали предписания. Как на един художник да му кажеш каква да му е работата? Така че да, това е интерес. Въпросът ти беше за Джеймс. Джеймс вчера ме попита Севдалина каква е била идеята ти. Това е документална фотография на един от моделите в академията, едно младо момче. Фотографията изглежда много добре, не защото аз съм го направил, защото осветлението, което Андрей Даниел лека му пръст беше сложил на тая постановка, беше много с едни прожектори. И Джеймс си пуши и си говорим с него и аз разбирам, че той не ходи на училище. И той и сестра му са отгледани в семейство на родители, които са преценили, че образователната система е нещо, което ще ги унищожи. И изцяло са поели двамата, бащата е бояджия, майката е домакина, са поели образованието. Джеймс тогава на 16-17 години говореше 3 езика. С него си говорихме за кино, за философия, за какво ли не, беше страшно образован. И така в този разговор аз си нося новия апарат, който съм си купил, един Canon 5D. И викаме, чакай да те снимам както пушиш. И това е една единствена снимка, това не е сесия, няма дубли, няма я така, я от другата страна, както обикновено се снима. Тествах си апарата просто и след това така се получи тази снимка. Това е историята на Джеймс, който сега в момента работи като IT-програмист към една фирма. Благодарим, Правдо. И сега, ако може да кажем за последните 2 творби, които така естествено оставихме. Едната е на Казаков. Да, на Никола Казаков. Тя е припозната преди 2-3 години, вследствие на интересите на баща ми. Никола Казаков е брат, както знаем, на известния художник Димитър Казаков Нерон, който остава доста в страни и в сянката на таланта на своя брат. Та ние притежаваме няколко живописни работи на Никола Казаков, една от които е тази. В началото на разговора си говорихме за унаследяване на сюжети, за крадене на сюжети. Ти каза, че родителите ми са психиатри. Именно за нещо подобно става въпрос в тази работа. Там има един човек, който пали огън в болнична стая. Виждаме силуета на една медицинска сестра, болнични легла, може би друг пациент.
Никола Казаков е бил пироман и много обичал да подпалва психиатричните заведения, в които е лежал и стаите, в които е лежал. Така че за мен беше важно да разпозная тази работа и някакси да продължа, ако не мога да продължа практиката на родителите си, чисто житейски, то поне да се ангажирам с сюжета, с един от сюжетите, които тях са ги занимавали. За последната работа ще За последната работа аз ще кажа. Когато станеш колекционер и пише, че ще има колекционерска изложба, започват да ти се случват магически неща. Като това, че други колекционери започват да те препознават. Може би и като колега, нали така? Едно от много хубавите неща, които ни се случи, и то беше наистина много силен и много зареждащ момент, е един жест, който ти, но аз мога да кажа и ние, защото съм щастлива, че можех да участвам в това, получихме от Нетко Солаков, който пожела да бъде част от тази общност на художници, които са в колекцията на Симеон Марков. От една страна той има наистина сантимент и афинитет към млади хора, от друга страна, както той каза, желае да поощри колекционерската ти страст, както той каза, от колега на колега. И другото, което е, може би, вече общността на автори в тази изложба също го е провокирало към това. Нетко не познаваше Симеон. Единствената връзка бях аз в случая и моите разкази за Симеон и информацията, която беше в интернет, информацията, която беше за изложбата, и той пожела да направи подарък на Симеон, като Симеон трябваше за много бързо време да избере предмет, който е ценен и важен за него, който Нетко ще нарисува нещо на него и ще го направи произведение на изкуството. И така мина през един много... не знам, ти разкажи. Обратният процес. Значи има ръкописа на Мариела Торчетата Лъч, които не са творби и с може стават. Това е обратният процес. Не знам, аз бях много... Какво се случи в избирането на обекта първо? 24 часа беше малко драматично, защото е трудно да избереш нещо, което да бъде белязано, особено пък от Нетко Солаков. В крайна сметка се спряхме и с последно и с неговото мнение на един бинокъл за театър, който препраща и към моята история в театъра, с театъра, препраща и изобщо към цялата театралност на изложбата, към бинокъла в поглед на запад на Нетко, на монокъла. И изобщо успяхме да намерим, може би, една точка, в която един образ, като един театрален бинокъл, може да бъде почти еднакво припознат, смея да кажа, и от мен, и от Нетко. Така че това беше много вълнуващо. Много вълнуващо. Той разпръсна, каза: ти отиди тук, сега аз ще рисувам. И нарисува, вие нали сте видяли в изложбата или ще видите, на едното очело, или как се казва, на единия бинокъл нарисува черни мигли, а на другите бели, което за мен веднага препрати към живот в черно и бяло, в който света непрекъснато се променя, което направи невероятна връзка с началото, театъра и всичко, и което според мен, нали, опознаването света отдалече, това примигване, затваряне на очи, и същевременно те много приличат, тези очи малко приличат на теб по някакъв начин. Има нещо, което ми прилича на теб, но също така и на очилата на Джеймс, където едното стъкло е счупено. Така че също много благодарим и на Нетко за този невероятен, разтопяващ жест. И да. Хубаво е. И благодарим на вас. Ще обобщаваме ли нещо?
Какво ще правим? Ще обобщаваме ли? Ще обобщаваме ли? Който не е видял да разгледа, ами какво да обобщим? Аз не знам какво да обобща. Може би ще има 2 витрини в изложбата. Да, много е важно, това забравих. Едната осмисляща по-скоро съдържаща архивни материали от моя опит в сферата на ученическото самоуправление. Включително в нея има страница от учебник по литература за 5-ти клас, един от авторите на който е Лъчезар Бояджиев, в който той в урока за приказката за реката, която си сменя цвета, показва споменатия вече от теб перформанс на Недко Солаков "Живот черно и бяло" и разни други неща, които са по-скоро свързани с някаква експериментална работа по книгата, по която сега работя, която трябва да осмисли, когато я осмисли, трябва да осмисли моя опит в контекста на ученическото самоуправление. А втората витрина съдържа доста редки издания, някои от тях почти уникални, свързани или с академичния underground в България, който това е бил един от нашите разговори, Веси. Кога съвременното изкуство и академичния underground, разбира се, първо през Лъчо, който илюстрира знаменития сборник Арс Симулакри, който е почти сам издат. После група Градът илюстрира Арс Еротик, Недко Солаков илюстрира една книга на Ивайло Дичев "Буквализми", илюстрира Адамов комплекс на Владислав Тодоров, и то и с корица, и с илюстрации вътре. Кога тези двете неща се застъпват като уния точки, от които започва новото мислене след падането на тоталитарния режим? Това са били част от разговорите ни. Там е стихосбирката на Миглена Николчина с илюстрации на Кирил Прашков и два от сборниците на Александър Кьосев, осмислящи наследството, което кръга Синтез и изобщо академичния underground в България произвеждат. И за мен винаги тия процеси са били успоредни и този почти изследователски, псевдоизследователски процес е бил успореден на процеса на желание за придобиване на творби и съответно тяхното им придобиване. И ми се струва, че ако някой нещо може да открадне от тази колекционерска практика, то е това. Не знам, ще си позволя да съм малко директен, но да гледаме, да четем толкова, колкото и да гледаме. Това ще кажа аз. Сори. Както казвам, това е една колекционерска практика. За да колекционирате, не е нужно да четете чак толкова много, моля ви се, иначе галерията просто ще изчезне от хоризонта на... Ако четете толкова като Симеон, или ще направи библиотека. Позволявам си да завърша този разговор и завършвайки този разговор ще го отворя за въпроси, но това, което много искам да кажа наистина е да благодаря на семейството на Симеон. И на Симеон, но и на... Да. Защото средата наистина е важна и пожелавам на всички нас да се обграждат с такива готини хора и да си бъдем ние.